Здравейте, аз съм Денис, мениджър на Тернео. В това видео ще разгледаме по-подробно нашите термостати за топене на лед и сняг. Общо взето имаме два модела тук – Тернео SN и Тернео SNEG. Те могат да се използват за топене на лед и сняг, когато става въпрос за тротуари, открити външни площи, покриви, водосточни тръби и други подобни. Всеки термостат е комплектован с инструкция и температурен сензор. Неговата дължина е 3 метра, но дължината на кабела може да се увеличи до 20 или 30 метра. И двата термостата са проектирани да бъдат инсталирани в електрическо табло на стандартна DIN шина и заемат 3 модула. Също така и двата термостата са изработени от незапалим поликарбонат и имат вградена защита от прегряване. Те също идват с уникален сериен номер, който може да идентифицира всички етапи на контрол на качеството, през които е преминало устройството. Нека започнем с модела SN. Ако сравним двата термостата, SN е по-основният модел. Той само включва и изключва системата за топене на сняг в зависимост от температурата навън. Това се прави с помощта на температурния сензор, който идва с термостата. По подразбиране, термостатът включва товара при температура от плюс 5 до минус 15 градуса Целзий. Този диапазон може да бъде променен в настройките. Текущата температура навън може да бъде видяна на екрана на Тернео SN. Ако е необходимо, можете ръчно да включите отоплението за известно време. Това може да стане от менюто на термостата и може да продължи до 9 часа. Това се използва основно при инсталиране и тестване на системата през топлите сезони. Накратко, Тернео SN ще бъде изборът, ако искате да контролирате отоплението с помощта на температурен сензор. Той също така може да се използва с до 7 кВт общо натоварване на отоплението. Преминаваме към следващия модел Тернео SNEG. Това устройство позволява по-ефективно отопление, което помага за спестяване на електрическа енергия. Това е така, защото освен температурния сензор, той може да бъде свързан и с термостата за влага Тернео. Това, от своя страна, позволява на термостата да включи товара само след като се увери, че вали сняг или има лед навън. По този начин се спестява от разходите за енергия. Той също така няма да включи товара, ако температурата е близка или под нулата, но е сухо навън и не вали сняг. Максималната мощност на натоварване на термостата Тернео SNEG е 3 кВт. Самият термостат показва три основни стойности на екрана: температура на въздуха, съпротивление на сензора за влага, температура на сензора за влага. Последните две стойности предоставят повече детайли за текущото състояние на сензора, който следи сняг и лед. Това помага да се уверите, че всичко работи както трябва. Нека разгледаме по-подробно нашите сензори за влага. Имаме две опции. Тернео OSA. Този сензор е предназначен за тротуари или открити площи и се инсталира в земята. Тернео VOL. Този сензор е създаден за покриви и се инсталира в водосточна тръба. Важно е да се отбележи, че Тернео SNEG е съвместим само с термостати за влага Тернео. Сензорът OSA се използва за почистване на площи от сняг и лед на пътища, тротуари и открити площи и се инсталира строго хоризонтално на повърхността отгоре. Важно е сензорът да бъде инсталиран на място, което е на сянка през целия ден и да има достъп за сняг и лед да падат върху него. Дизайнът на сензора е здрав и надежно издържа на натоварването върху повърхността си. Поради възможното агресивно въздействие върху повърхността му, сензорът има резервна система за свързване на проводниците. Преминаваме към сензора VOL. Този сензор се използва за почистване на покриви от сняг, лед и ледени висулки. Препоръчва се да бъде разположен на място, където се събира най-много сняг и лед. Той трябва да бъде възможно най-близо до центъра на водосточната система. Самият термостат има допълнителни настройки, които могат да се регулират в менюто. Основната е таймерът за постнагряване. Той се използва, за да се уверите, че площта е свободна от сняг и лед и се активира, когато сензорът за влага няма сняг, вода или лед върху повърхността си. Подразбиращата се настройка тук е 2 часа. В случай, че живеете в екологично чиста зона, можете също да промените съпротивлението на сензора, който определя кога термостатът ще включи отоплението. Въз основа на отзивите на нашите клиенти добавихме и автоматичен таймер за изключване. След 36 часа непрекъснато отопление, термостатът ще изключи товара, за да го предпази от прекомерна работа, особено ако не сте вкъщи. Термостатът ще спре отоплителния процес, така че можете да проверите за всякакви отпадъци, листа или клонки, които могат да възпрепятстват правилното измерване на температурата. Накрая, именно високото качество и функциите на тези термостати Тернео
ги правят популярни в Европа и Азия. Всички термостати идват с 3-годишна гаранция. Ако имате въпроси, оставете ги в коментарите. Благодарим за вниманието.